Здравей хора! Днес ще покажам, съм си купила неща от китайчето. Ще ги отворим заедно. Почваме с по-голямо. Един федербал, който сега заедно ще го отворим, ще го разгледам. Може ли аз да участвам? Ела. Благодаря. Кажи здравей първо. Аха, здравейте. Окей, скъсахме, бе. Ами не е лоша. Да, не е лошо. Добре. Хора, Ще си го оставим долу. да, изчакай, защото сега снимам. Да. След това ще си го Малко пробваме по-тихо. долу в двора. Да. Имаме перса, защото... Перса, те се Тъпия купуват отделно. комплект, да, тъпия комплект нямам. Сега купих си едно фиш. Знаете, в магазина, който си го купува, е много готин магазин. Препоръчвам ви да ходите в него, обаче китайски е във Видин. Има един китайски. Как се казва този китайски? Не знам, нямам си на идея. Може ще го скъсам, за да мога да го отворя. Добре, ще го късам след малко и да ви покажа и гланцовете. Да. Това е пръстенче, хора, така че ще го махна. Добре, не мога да не искам. Хора, ето това. Ето така изглежда. Я, може ли да го пробвам? Да, ще първо. Мирише уникално предимно. Така ли? Да. Я. Да, верно, хубаво мирише. Да, ето, хора. Не така са устата. Чек да фокусирам. Нито няма голяма разлика. Честно казано. Добре. Бих го изяла толкова вкусно, толкова... Сега, ето този. Ето този, който е с някаква картинка. Той е някакъв зелен. Изглежда окей. Не само изглежда. После това... Той е прозрачен, така че даже няма нужда да го пробвам. Една ножица, за да отрежем той слонче. Внимателно само да не му отрежа ухата. Сега махаме. Не го е расти. Лекаво си. Ето го, хора. Много е такова готино, обаче. Да. Това беше. Хайде, бай. Ако искате още видеа, пишете в коментарите.